Вие сте с Unboxing с Ради и днес ще ви демонстрирам ето този таймер, който е с два отвора. Нека го отворим заедно. Единственото нещо, което трябва да направите след като закупите този продукт, за да го захраните, е да вземете две батерии от тези. Слагаме ги тук вътре и затваряме. Тук се появява първа програма. Нека сега и аз да мога да гледам. Тук ви пише програма. Тук нагласяте времето, в което ще се стартира в случая зона 1. Колко дълго да полива. В момента е настроена на 7 минути. Колко често може да се направи всеки ден, може да се направи всеки уикенд. Сега нека да видим Cycle плана. Натискате ето тук и съответно може да зададете примерно добре, значи като натискате Cycle план ви дава или през колко дни, тук е заложено или през 4 дни, или в кои дни от седмицата. Нека да настроим сега във вторник и в четвъртък да се изпълнява зона 1 да полива. Така, вече е направено. Можете и на автоматичен режим да си го пуснете, което означава, че веднага да пуснете вода. До 120 минути може. Чуйте как ще цъкне. Чухте ли? Ето, все едно полива, но в момента е отворен само таймера и изброява, че ще полива 1 минута, както му зададохме. Това означава, че вие можете да се настроите таймера и по всяко едно време да го използвате, без да се налага да спирате и да прекъсвате някоя настройка. Ако искате да го прекъснете, просто натискате ОК. Ако сте си поляли вече, където искате, може да си измиете, например, ръцете. Сега, нека да видим как да стане. Зоната се избира ето тук. Това вече е втора зона, в момента е изключена, така че по същия начин. Настройвате си часа, в колко часа втора зона, примерно, да полива. Може да я настроите в, да речем, set clock в 10:20. Окей. Това е първата му настройка. Всъщност, вие имате право на 3 настройки на ден. В смисъл, може сутрин да полива. Всъщност, вие имате и 7 дни от седмицата, така че може да си го направите много гъвкаво. Може да направите понеделник и четвъртък да полива сутрин, вторник и сряда да полива на обед, четвъртък и петък и събота да полива само вечер. Или също така може, това е само за едната зона. Имате и още една зона. Или пък да си направите краставиците от зона 1 да ви се полива всяка сутрин в 6 часа. Абсолютно всеки ден. Зона 2 пък да ви полива цветята през ден за 20 минути. А пък тук да полива за повече от 20 минути. Просто изключително гъвкав таймер, много лесно се настройва и имате възможност. Това ви е настройката, всъщност. P означава като програма. То е програма. Програма 1, програма 2, програма 3. И пак казвам, set time настройвате в колко часа програма 1, то се ви пише коя програма е. Връщате тук, примерно, правите програма 3. Тук е програма 1. Добре, програма 1 не е настроена като час. Нека да я настроим в 21 часа. Окей.